Здравейте хора, и днес сте с Руслан. И ще играем с Брайан. Здрасти. На Гранушка Пушка. Той искаше тази игра, аз не я исках. И той намери. Ама само да кажем какво стана с акаунта ми. Кое? Кажем какво стана с акаунта ми. Ми кажи нещо, разкажи. Изтриха го. Супер. Мале, пътих ти покана, аз се казвам бот 354 Пак ли бе? 233. Пак бот вик. Брат, аз съм бот, какво искаш? Аз съм... Ама брат. О, Ама нали... В лаптопа ми. да. Ама... Пишеш ли ми името? Ама топ-топа ли ще играеш? Да, айде, кажи, това не си ти. Как се казваш? Пише моето, че е по-лесно. Пише с малки букви, бот на английски. Да. Бот. Заедно пишеш 3, 5, 4. 3, 5, 5, 4, 2, 3, 3. 9, 3, 3. Не, брат, не снимам. Наистина не снимам. Снимам. Добре. Прати ли? Мисля, че съм ти пратил. Аре, само Джани. На тая игра директно ходиш. Директно ходиш на тая игра. Намерихте и стария ти акаунт, където преди няколко минути си го направи. Секура ти. Тя тук ще обикаля мене. Аз мисля, че тази игра е играл. Мисля, че Караван би готов. Кой? Караван би Добрев. За малко спрях видеото, защото Да, пускай. имаше... Това тая игра, бе, брат, изгърмена неква. Тая като грани мултиплеер, брат. Пусна ли видеото, бе? Пусна ли видеото? Не, брат, не съм го пуснал. Къде ми е косата? Пуснал съм го много ясно. А ти къде си? Отиди там при Атакинг ли, какво беше, какво пишеше? Аха. Отиди там, ето те, идвай сега. Стой. Да знаеш, внимавай, че има някакъв, който идва от